На вашето внимание, Влади Москов! Здравейте и добре дошли в новия ми канал и новия ми клип, където ще направя анбоксинг на някакво да е Lego Ninjago. В подходящите дрехи като Кол от Ninjago, така че знаете си работата, няма да повтарям. Ударете лайк бутона, ударете след това. Знаете какво, коментарите, разбира се. Един-два коментара не пречи да напишете все пак. И камбаната, за да получавате известие, когато кача нов клип. Бонус видеята идват в 3 часа на обяд, разбира се. Тъй като може да са с различен контент, може да има смешни видеа и малко по-различни видеа. Сравнение с как играя Clash Royale или Грани, или както казвам, аз бягам от Соня Питона. Така че знаете си работата. Аплодисменти! Без да губим представа и време, нека да тръгваме към клипа! Пау! Забравих да кажа също така, че имам не само един лего сет, а и два пакета на Ninjago. Вторият мога да го отворя на втората част. На следващия клип по-точно, така че очаквайте втората част. Без да губим представа и време, така че да се мятаме към клипа! Трудно е да отварям с една ръка, докато държа камерата, така че знаете какво да направя. Може да направя апдейт, докато спирам камерата на пауза. Извинете. Ето как изглежда по принцип. В опаковката е същата работа. Така че без да губя знаете си работата, аз ще спра на пауза докато строя. Аз не разполагам с хора да държат камерата. Нямам оператор! Пешо! Помагай! Може и Милчо да ми помогне. Няма значение. Един от двамата. Колата почти е готова. Останалите части са там. След минута тях ще добавя. Продължаваме с строенето бърз апдейт. Вода. Естествено. Да пия. Интересно е как успях да направя колата на Кол, след като знам, че в самата анимация е малко по-различна от днешният вид на колата на Кол.
Така че да се мятаме към фигурката. На двубой, а който победи ще се бие за титлата. Бронята е за наша защита. Време е да видим тези оръжия какво точно могат. Ние ще останем. Нинджи на бой! Следват Кол срещу Зейн. Нинджи на бой! Успях да наредя колата заедно с Кол. Все пак добре е като за кола и нов модел. Много добре. Така че в следващия клип очаквайте как ще покажа другите ми фигурки на Кол. След това, втората част след това, ще построя Арин срещу призрачния дракон, който естествено един бърз апдейт. Както знаете, втората част това ще направя. Струва си поне за около 2 части на поредицата построявам лего сетове. Пък и нека земята се разцепи на 2. Надявам се да ви е харесал клипа, ударете лайк бутона все пак. И това бях аз, Влади. И очаквайте втората част. До следващия клип. Земя!